Я се разкарай! Радбайк. Аз съм Ghost Rider. Значи искам само да те похваля за нещо. Кво искаш? Никога не съм очаквал ти да се напиеш така. Не се бях напил чак толкова. Моля! Бургера изпи повече от мен. Ей, идваше ми да ви хвана и да ви разбия и главите на двамата, разбираш и ти скачаше в мен заедно с бургера. Това нещо не помня да съм направил, но добре ще му кажа. Не помниш? А, добре, добре. Ясно. Това говори достатъчно, защото не помниш. Някой зад мене се засилил. А, направо ми чупи гръбнака. Здравейте и добре дошли в днешното видео, където аз и Монстъра ще играем трансформиращо сумо. Преди да започнем, искам да ви изясня едно нещо, понеже вчера е имало хора, които не са разбрали. Така, за първи път ще бъда наживо на рожденият ми ден, който е на 18 януари. А не като вчера сигурно 50 човека ми бяха написали честит рожден ден под видеото. Така че на 18 януари е рожденият ми ден и тогава ще бъда наживо, като за първи път ще бъда наживо на рожденият ми ден. До сега не съм бил. Така че не го изпускайте, точен час все още не мога да ви кажа, но нещо от сорта на 18.19.00. И най-важното е, че ще бъде в стрим канала, така че ако някой не ме следва там, линк към него ще откриете най-горе в описанието. Разбира се, вие ако желаете още епизоди на трансформиращи сумата, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала ми, ако сте нови, и сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Абе, ние нямахме. Ти не беше ли измислил някаква стратегия винаги да избираме спортен клас, за да сме с добри коли в началото? По принцип, но ти каза избери картинг. Аз се сетих просто. Аха, да. Пошнавай. Просто може да ни даде револтър в началото. Ясно, значи. Може обаче на друга го даде револтър. Как ти е? Дели сега. Искам Вирчо. А, и аз искам Вирчо. Еми... Да видим. Видим. Само някой от нашите да не ме изтърбуши. Мале, не съм играл сумо от един месец, човек. Яс. Файер трък! Елате ми! Чакай, ти си със супер... О, не, този зе дюн. Така. Сашо е зад мен. Здравей, господин пожарна. Ето, винчилинга трябва да го убиеш, че е добър. Да, знам. А дали не мога да усъкатя този? Не. Брато, няма мърдане. Помощ! Аз... Не, някой, който иска да си губи играта, да, да си аз тя мърдър, а това прелетя. Боц! Боц! Мале, каква рампа му направихме за мина за мина. Не, ще ме убият. Той е лефта! Човек, убихме го и лефта преди да е умрял. Човек, съм усвала убийца отборник. А то, моля? Смаза се един от отборниците. Защо ми дават три различни варианта баншита? Какво се случва? Монстре! Да. А, има един от нас със стир. Добре, ние сме с много добри неща. Аз отивам да гоня този, който е. Ела тука синя, ела синя! Чакай, чакай, вече съм на друго място. Ти спадне. Мене ли бе? Оба, убихме. Помаш! С моя асистенция нашия умря, но убихме един техен, така че пак е нещо. Аз му говоря да дойде да ми помогне, той си ходи къде си иска. Падна си като некадърник и виеше за помощ като жена. Ай, сега ще чуме, ти как ще виеш? Дерай сега как ще усъкатят без да искат. Диман Драгва. Какво направи? Не знам, чакам смяната. А, монстр, имаш 10 секунди да се върнеш до началото. Няма да стигнеш, май. Мале, добре, че го прескочи. Не виждам нищо! Трябва вляза по дъмп тръка. Веднага отдолу. Така, на безопасно място съм. Ако то... Не, не, не съм на безопасно. Спойлера ми пред всяка врат. Еми, с Богом. Чакай да гръмна поне по него да умре и той. Няма, не му направя абсолютно нищо. Я да видим какво ще се случи. А, да, да, той ги смачка просто. Няма как да не спечели, смисъл. Това е толкова счупено нещо. Пича на първа смяна го получи на всичкото отгоре. Цяла игра си седеше просто в топ буку голям. Мале, бях си спрял записа. И щях да спечеля, сигурен съм, ако не го бях пуснал. Виж са, най-вероятно така ще да стане, но пък нямаше какво да го правиш. Така че... Да. Айде, моля ти се, дай! Може ли на мен дъл? Комет. Аз са, ако не тръгна след тебе, ще умра в центъра, така че идвам. Този... Тук. Този с мотора го уби, браво. Не знам дали го убих обаче. А, убих го. А, това ване мега щупе.
Да, това знам. Ван е мега щупен. Давай, блъскай го! Блъскайте го! А, добре, стресе се! Браво, бе! А не, взех си го, взех. Монстре, пази се! Айде, как се беше засилил зад мене, човек, не го бях забелязал. Чакай, този е с тежка кола и бърза. Богатото, да, старото. Е с... Шивай го! А, фак. Наша трябва да... Ама ние сме и тримата с буклуци. В смисъл, ти си окей, ама ние сме с буклуци двама. Не, не, а! Добро, дръж го, дръж го, дръж го, идва. Опа, иде долу! Лека! Два кила вече, и аз стоям да се сменям. Ще ми я да видим. Окей, okay, това Фукет. Е малко по-добре. О, ма са съм много чуплив. Ти с това мога да останеш до края. Ааа, ще видя, чакай. Брат, той е картинкей! Сега там ще му направя харесах... един картинг. Оле, как ще да се хвърля, знаеш ли защо? Кашора ме мина под колата. А, това ми се е случвало. Ах, няма... ти гадния кашон. Не, брат, каква е тази карма, бе? Аз нищо не взимам, като хората. Мале, нашия, какво му се случи? Те всички червени са се стакнали в центъра. Трябва да избягам. Оле, не, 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 стара фал, стара фал! Тебе ли те гони и тоя камион? Не, аз гоня него. А. Късмет, виждам, че го завърта. Уи! Ами аз се нуждая от поправка, обаче. Ми даде някакъв мотор, де дори не съм виждал да съществува в тази игра. Поправка. Ей там в далечината. Естествено. Чакай, Сашо. Ух. Ето, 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 взимам я, взимам аз. Някой там прелетя. Браво. Ама аз искам нова кола. Трима сме, аз, ти и Сашо, и ме гоня двама. Тайфун, даде ми тайфун, окей. Аз умрях. Ох, моля те, помогни ми някакво духовно. Леле, това не мога пипна. Монстъре, помагам ти душевно. Абра кадабра. Не помага помощта ти. Е, чакай, де, то трябва малко време да подейства. Подейства? Първата игра винаги е за кучетата. Еми, виж, може да имам някакви вещерски умения. Ага. Не, ето, не, не може погледнах би, Крис и той се самоуби. Ти ги имаш, Васил. Нека гледаме Сашо и да му дадем късмети на него. А, рипър ли е жълтото? Ако е рипър, Сашо губи. Да, рипър е. Рипър е. А, а това е такова, камион, то си има камион, GG. Тоест, камиона се самоуби. Не, него го бутаха отзад, но той не можеше да спре. А, интересна битка, честно ти казвам, нямам си идея коя ще е по-силната кола. Мисля, че този синят кара по-добре. Не, то чувата си лети си вещица, казвам ти. Брат, блъскаше го по-добре в началото. Предницата на колата ми е... жълта. А цялата кола ми е жълта, виж! Аз не знам това, се води за мускул кола. Какво? Всички сте сини, аз съм жълт, брат! А, еми да, защото нали си с скинчик. Някакво ливари. Ма моето как се води за мускул кола, бе, брат? Взех някакъв джип. Даде ми инфернус, само класик. Така, тук този го блъснах. Чакай, не, извиняй. Ела, ето! Оп, умря! За теб! Завъртях го, да не те убие. Добре, браво, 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 браво. Ела, тук аз съдържам. Не мога да го хвана. Чакай. А, един зелен, върни се, върни се, върни се, зелен. Връщам се, връщам се. Ама той е с баулер, той е с хубав баулер при това. Много хубав. Аз ще го шивам назад. Не, мене. Главно те спасих от страничен удар. Ама трябва да си сменим колите и двамата веднага. Да, знам. Давай. Чакай. Не, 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 защо? Игнус. Мале! Шо, внимавай. Брако, не, не мога да дойда с тебе, връщам се. Оп, този го подсякох. Бягай, бягай, Сладур, бягай, ще ти трябва. Моля ви, дайте ми нещо, окей. Този пише, никога не пишеш докато... Приус! Мъртъв съм, брат. Все някога. Ела, ела, ела. Ова, здравей. Оп, долу! Аз моля те, върни се назад. Чакай, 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 аз съм на килстрик. Окей. Убил съм трима, не знам как, мислех, че са двама. Сигурно си допрял някой, който е падал. Да. А, този... Си... Двигателът ми отказа! Това, как ще направя някакъв скил, бе, човек? Помощ! Убих инферно с това моето гадното. Леле, браво на мен. Идвам, къде си? Зьом. Ма къде си? Долу на същото място. Ага, виждам те. Идвам. Чакай, аз сега съм добре. Ама ми трябва репер. Не знам къде има репер на този мап. Е, аз не знам, ама ми трябва смяна. А, виждам го, много е далеч и на мене ми трябва смяна. А, ето има до теб един. Зьом го. Аз стоям на смяната. Мале, тия тука се разбиват. Да,
Аз ще помогна на нашия, ако може да блъсне неото. Мерджак, аз идвам след вас да ви покривам. Елате да отидем на жълто. Чакай, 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 чакай. Торнадо, брат! Минавам. Стой. Чакай, че съм се засилил. Не, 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 аз няма да го гоня тос. Боц! О, пратих го, пратих го. Браво, бе! А, не, той! Добре, добре, умря, умря, умря. Гръмна, гръмна, споко. А, връщам се да си сменя колата, защото това не е достатъчно. Да, и ти си на килстрик, браво. Изтрепахме ги. Проблема е, че оранжевите са много. Ранчър! Ще ги намалим спокойно. Добре, това е по-добре от всичко, което съм имал до сега. А! Този самоубий, браво на него. Да. А, един отгоре. Зелен отгоре. Един отгоре. А, той е с добра кола обаче. Аз смея да отида, така че отстъпи, ако искаш. Ето, влез. А, готово, аз му привлякох вниманието. Ти си монстре! Да! Добре, че имаше за надълг път. За малко отим да се сменя аз, че стоя буклук, няма да изкарам дълго. Убих рипър, Мери, брат! Аз го убих онзи. Зад мене ще ме убие Бинчилинга! Е, не мога Чуцелени. Да направя нищо. Кво взе тоя? Ха-ха, кратколичка! Ела бе, сладур. Братко, извинявай! Не, трябва ми смяна! Братле, тук не знам как не знам на колко време съм! Моля ти се! Тео гейтаре се ми по-добре от това, което бях спреди. Бичилинка идвам, да умре. Идвам. И ми трябва поправка, ръчкам за поправката. Не, не. Добре, взимай я. Давай, давам тя. Гонят нашия! Нашия оцелял Бинчилинга! Да, помогнем. Оп. Браво. Няма време, монстре. Давай. Убихме го. Давай. Зеления. Давай, махай се. Зона. Няма да стигнем. Да. 5. Не, 4, засеках 3, се. 2. Може. Не, беше толкова близо. Ей, на толкова, разбираш ли? Човек, аз исках да забавя, за да успея да ти помогна, че онзи те беше таргет. Но, ама така се буквално се самоубих, защото нямаше как да стигна вече, защото бях забавил. Добър рунд. Ух, така. Аз почвам с кокета и знаеш какво ще направя? Няма да го сменя. Ще изчакам да вземат букуците. О, не. Даде ми Ситруена. Левкам. Вече един е взел букук. Живко. Ще умра съвсем скоро. Ела. Можеш ли да ме пазиш? Стигна. Къде си? Чакай, че ако знаеш как се изшибах с един... Не, моля да се остави ме. Добре, браво. Да. Е, изгубих си жертвичката, бе, брат. А... Успя да сменя ми даде джърни! Добре, тебе те боли много. Опитвам се да убия Бинчилинга, дайте да го сплескаме. Мале. Тук що ми върза много. Добре, браво. Дай да го сплескаме този. Опала! Дайте му на неото. Убих го. Наша се махна. Не смяна. Не баканиер, не ми... Оле-ле. Монстър, какви неща получаваш ти за бога? Абе, букук си бе, човек. Букук след букук. Рампа! Оцеля. А, Васе, здравей. Здравей. Внимавай бомба! Внимавай за мене, че искам... Казах ти, внимавай бомба! Как ще да умра? Човек. Добре, смяна. Аз още не съм се сменил. Но е време. Сърфар! Ле. Rapid GT класик. Уна! Монстър е какви... Ааа! Оцеля ли? Не. Човек, всичко правя перфектно, докато ред. Дойде един и не ме изтърбуши от нищото. Много добре видях какво се случи, не бой се. Монстърът ще пребият, трима жълти са за теб. Мъкни бе! Мъквам. Пребиха те. Айде! Бъй, как се бори! Преборих се два пъти, човек. Но това третия вече нямаше на къде да бягам. А сега, нека започва втори рунд и монстърът ще умре, защото е АФК. Добре, нашия това го прескочи. Мале, щях да се хвърля. Не си гледах най-дясната гума. Взимам чита и... Този наби спирачка. Давай. Атака! Ела. Не си мисли, че... Предницата ти е много ниска. Избяга бързо. Този се самоуби. Добре, там виждам един син, който не знам какво... Мале, то ми скара къла. Оле-ле, как се засилили! Моята кола не е от най-тежките. Някой има зад мен. Така.
А, Адаш! Еми съжалявам, но трябва да умреш. Няма да те пуса, нали знаеш? А, добре, от старта си може би една идея по... А, така, браво наш! Good job! Ето го и монстъра, който не говори поради незнайни причини. Монстъре, мютнат си, мой приятелю. Бате, аз ти говоря... И то сме вика, че съм мютнат. Що не ме така... да се всети по-рано да ми кажеш? Мале, пак ще да се самоубия без да искам. Чакай, бе! Мале, какво беше това, бе? Завивам! Ела то червения. Чакай. Тук има един моторист, който ще... Не успях да го засекам. Батьо, червения. Дой има едно дюнче. Не може ли сме... да го убием червенкото? 5 на 4, добре. Оп, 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 оп. Добре, аут! Е, гати вързаля. 3 кила, 3 кила вече имам. Трябва ми май помощ. Този е с поршенце. Адни! Падни! Блъскай го! Не мога да повярвам този чуд целя. Така. Не искам да се сменям. Бате, помогни ни с този червения. Той е опасен. Чакай, той проблема е, че ще се трансформирам без да искам. То синя, защо ме таргетва, бе? А не, кале, не ме таргетва, но защо се засилил за мен? Оп, ето аз го... Айде, рекуширай. Не, занимай! Айде, рекуширай, рекуширах, брат! Бе, това мотора ще ми прави повече, отколкото колите, бе. Да, моторите са много шибани. Драгваме, драгваме, внимавай. Моторист, пътни, бе! Пази се! Пазя се! Не мога повече да се пази. А, то се съм уби. Браво, бе! Браво. Ще се изкатери гадина. Внимавай. Моторите са много коварни. За теб. Внимавам. Охо, убиваме го. Така, оп. Браво, бе, монстре! Този рунд ги изядохме. А, така, батко. И сега гледаш как ще умрем. Отивам за дюна. Аз отивам за репеяр, ето тук. Отивам за дюна да помогна на нашия с него. Равен брой хора сме. Аз трябва да изчакам обаче това за трансформа. Трябва ми поправка сега, прегазиме доста. Този бяга. Къде бягаш, Мишка, ела. Ръжкам ела. Ей, той отиде! Той отиде да ми я вземе. Той отиде за поправката, най-вероятно ще се трансформира и какво ще получи? А, някаква трашкола, добре. Ще ви Дюна падна сам или някой го уби, защото не забравя. Нашият е на много малко хилт. Жив е Дюна. Прекрасен момент. Аз в момента търся просто поправка. Добре. И май няма да имам поправка. Здравей, братле. 4 на 3-ма. Тя се изпусна. 3-ма на 2-ма. Аз мисля да си жертвам, понеже нямам поправки. Ще преследвам мерджака. Не, Дюна е при мене! Добре, идвам за Дюна. Дюна е най-важен. Утрепаме, брат. Направо ме съсипа. Ама защо сте го оставили така? Ми опитах се да го убия, ама не успях. Не, ще дойде, ще ме бутне. Еми, заминахте. А, той се самоби! Той се самоби! Браво! Не, съправих му рампа, човек, и се получи. Ето за това ми трябваше, а ти ме беше оставил. Така, всеки сам за себе си. Ето, това сега ще бъде убийствено. Айде с кафявата кола. Знаеш какво? Аз ще убия... Не, няма да го убия, той тръгна. Инфернус. Ти си добре. Ами, мале, бетоновози! Искам да се сменя. Рипър! Ооо! Къде има нещо за убиване? Охо! Мистър президент? Да, сега се търсят хора за убиване много рязко. И да се надявам, че аз няма да умра, разбира се. Абе, бич! Каква е тази агресия от тебе, бе? А... Вземи, падни, бе! Да, той защото е... Ей, той ще ме гони как се използва нитрото обаче? И сега какво стана? Ай, винчилинка само. И сега какво стана? Само винчилинка ми трябваше. Оп! Леле, как оцеля! Убийте го! Аз стъкнах се. Айде! Картофен! Мале! Забих някой! Въй, брат, бия се с космическа кола, разбираш ли? Не знам, ама има едно, къде дето го изкарах просто да го убива. На мене ми трябва поправка. Аз не искам. Ох, този откъде се появи, бе? Не ми се играе. От кога отдолу няма рампа? Къде отдолу? Нищо. Убих някой с мотор, май. Мисля, че има рампа. Да, втори кил. Мисля да щупя нещо. Щупи, давай. Знаеш кое е бруталното нещо? Най-бруталното от всички. Моля ти се! Ох, това ме спаси. Бях забрал да пусна запис, копе. Еми, така е хората, които си спират записи.
Ти ме научи на тази глупост и аз страдам също не, заради глупост. Теб. Какво правиш? Някой падна, тока? Здравей. Е да, ако ти спре тока, просто може да си ги пуснал записите на такова. Писал, аз имам UPS, при мен е лесно. Ме. И аз преди имах UPS едно време. С какво си ти, бе? Виждам поправка. Чакай, да, тя е зад мен, тя е зад мен! Две поправки даже! Тя е зад теб! Знаеш ли какво ще направя? Искаш сега да виж колко съм мизерен. Сигурно ще е някаква абсолютна глупост. Ох... Василия ще те бие. Да, знам! Опитам се да се разкарам от този изрод! Този ме преследваше в началото. Няма да се разкараш от него. Ще се разкарам, отивам на смяната. Този е твърдоглав. Нео. Добре. Това е по-добро от така че... Не удивяй, АПЦ, не виждаш ли? Виждам, че АПЦ. Микровълновата катафалка. Трепи го. Ела. Къде бе? О, мъртъв си. Защо този интернет си теб? Ще се самоубия, имам чувство, че при тези. Давай сега. Трябва отстрани да го нацвъкаш. Ама тя... Тя май са си догарчета. Да. Отивай да сменяш колата. Дали си заслужава да я сменя? Абсолютно си заслужава, защото на финал няма да биеш с това нещо. Да, с Велцър ще бия, да знаеш. Как ще биеш с предното нещо АПЦ, ми кажи? АПЦ-то по принцип нищо не може да бъде бито. Може, с друго АПЦ. Ох! Трябва ми смяна. Върчо може да го бие, ако имаш няколко опита. Ти ги мандрага. Аз съм магиосник! Смири се! Ха-ха-ха! Турер, охо! О! Е, сва оставай. Добре, ето нямам избор и да искам и да не искам, сва оставам. Да. Къде е това обаче? Какво е? Аз ли, аз съм Стореро Хо? Екземпуар, не бе, това какво е, ти това ли се наричаш, добре? Не знам на кое казваш, АПЦ-то го турмозят. Знаеш какво ще направя? Началото го турмозят. Аз ще си направя... Това трябва да направиш и да оставиш всички да се бият с АПЦ-то и да се надяваш те да го убият. Той екземпуар ще ти направи много голяма мизерия, дето е за тебе. Не мене брат, 3, 2, 1. Сели се в газа му. Влязох! Избутаха те. Направих си рече стратегията, просто се бяха засилили повече. Да, в другата страна имаше твърде много коли, беше добър опита. АПЦ-то оселя, моля! Не мога да кажа, че този жигулярник победи АПЦ. Да, жигулярника брат, Уинърт, леле, с един кил. Един кил е направил цяла игра и спечели. Бах ти мизерник, аз съм с 4. Айде, охо, даде ми... Ооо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  Аз дълго клаури. Аз съм с кукет. Няма да сменям. Аджето. Гляди го то нашия. Ето с такива съотборници играем, дами и господа. Айде нагоре. Е, ти си по-просто тук. Как да... О, не мога. R34, ала. Убийте го. Убих един дед и го. Не бягай. Аз с Арджентото ще остана до края, може би. Няма да го спи. О, да, Арджентото е топ. Ела, бе, сладур, мамин. Имам идея, отстъпи, за да го изтракам. Той се хвърли! Да, те седят и чакат! Стой! То нагоре има ли хора изобщо? Пич, няма да къде спираш. Нагоре няма жив човек! А, ето има. Един! Добре, сега няма да е жив вече. Ела. Няма да блъскаш, монстъра, бе! Ей! Ау! Ще взям. Той не ме блъскаш, аз го блъсках, блокира го, за да го убиеш, бе. Нищо. Умря. Зад нас има един зелен, ама не ми се занимава. Да, с моторен. Смъртец. Замина. Зад нас. Въй. Да, добре, че го направиш. Але, беги! Чакай, докарай го насам. Не. Аре, давай. Пича, окей ли е? Пича, не е окей. Целият отбор. Въй, сега ще ги убим и двамата. Давай. Не мога да не още един дойде. И тримата. Леле. Брат, ние тука сме. Нарния. Нарния. Би. А така, изтрепахме ги. Мама, някои ще оцелеят. Някои паднаха. Да, аз не взех нито едно убийство. А, намерих един. Човек, ама гледай какво правят. Оле. Ти си. Стой. Поставай. Драгва! Постава, бе! Леле, как драгва, внимавай! Бягал това, драгва! Монстър е... Добре, знаеш какво? Дръж го! Пази се! Да умре. Ей, не стана!
Исках да го завъртя. Няма, а, Джърни! Няма, той няма да мръдна оттам с това, Джърни. Някъде надолу има поправка. Димай да ме изтърбушиш и шакай! Не съм Фокса. Добре, мини, мини пред мене. Знам, че не си Фокса, но все пак. И на мене ми трябва поправка. Ходи си я вземи. Еми, ако намеря... Аз сязах и си я взех, скочи просто долу. Здравей от... Само тази ли беше? Да. What? Тейлгейтъра. А, има нагоре, има нагоре, има нагоре някъде ми дава. Чакай, идвам. Ева да го един бута. Зелен е зад мен обаче. Мале, как му удари! Защитавам те, нарочно. Ти ме защитаваш, ама ще умра. Още един зелен! Сблъскаха се! Този умира, този умира! Този е умря. Ева го удари то. Пускам ти го. Ти ми го пускаш, ама ми трябва поправката спешно! Слез долу! Нагоре, нагоре! А, чакай, мишката ми излезе от играта, какво стана? Аз ще го държа този, да не те. Добре, убие. Качвам се нагоре аз. Мале, тя колата теб... вече ми гасна. Добре, отказа се. Мале, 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 мале. Добре, взимай я поправката на бързи. Ама аз дори не съм си сменил колата от началото. Чак сега го осъзнах. И аз не съм. Дайде да слизаме. Айде. Трима на двама, на двама на един. Искаш ли да се метнем от тука? Не знам, по-добре не май. Аз мисля да остави да се метна, а ти. Добре, да... Добре, ти ако не. Искаш да, да вземеш победата, ама... 5, 4, 3, 2, 1. Въде това как му върза! Че ми кацна! Убих го единя! И аз губям другия! Айде! Мъчкай! Изядахме ги този рунд! Заслужава едно мазно да му се каже на това. Добре, добре, хареса ми, хареса ми. Добре, завършваме с май единствената победа в това видео, но поне се получи адски забавно и на мен ми хареса. Надявам се и на вас. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!